Така, здравейте ви, Бокс, аз съм Мариан Черта Никол 01 и тук при мен е един деца го бия на FIFA. Да, никога. Ще видим. Кабих прощани с. И това е втория епизод. Никога няма да ми хакал най-великото копере на FIFA. Да, Не точно. непоносимо копере на FIFA. Да, подчертай копели. Не, изключвам копере. Да. Най-великият пич, Демекас. Да. 30 въпаса вадя, много съм доволен. И сега Аз по вижте 60 как само ще го бия на FIFA и му отнемам топката както обикновено. И сега атакувам като луд. Говоря като някакъв мъзник. Да. И сега, ти снимаш ли верно? Снимаш ли? Ами знаеш от кога почнах да снимам? Аз говорих до сега простоти. Лак. Ти си говореше простоти в миналия епизод. Така че не са тревожи. По силата на навика. Лионел Меси! Газе си! Рао Куртидол! Не корнер! Корнер! Yes! Защо е чистих, Защо не оставих да ми вкараш? Лак! Наистина. Не! По-лошо, братаря, викаш да беше се отдръпнал да вкарам ти корнер. Да пусни пак да е бълък в действие. Ила тука, Курсело! Стига си ми обиждал играчите, Лакейна там. Златан... Циганина, де подас? Циганска работа. Ютъм, бе! Моментче, да не викам, че долу имат събрание. И корнер! Няма корнер. Добре. Да не си мислиш, че ще ма стреснеш. Да, корнерата страска. Топката в мен ли беше? Сънуваш корнер, демек сънуваш кошмар. Да. Лионел Меси бати. Тъгу! Чичу! Не! Трети или четвърти корнер. Корнерите са... Трети! Или май четвърти? Нещо се ни успявам този матч да ги такова добре. Трети или четвърти? Не там. Лай. О, не! Не там, бе. Аз се приеха, ние сме коментатор 1 и коментатор 2. Коментатор 1 Демекас? Не, аз съм коментатор номер 1. Ти си коментатор номер 2. Не, ти си коментатор номер 100. Хората ще напишат кой става повече за коментатор. Добре, Лионел Меси навлиза в наказателното поле. И взете топката обаче спира и печели корнер. Това е ужасно. Мама си идва от събранието. Колега, аз лично съм за Реал... Колега, аз съм лично за Реал Мадрид. Ти за кой си? За Барселона. Имам и спречко. Казва се класико, бе. Какво спречкване? Реал Мадрид и Барса се във връжда от... Тяхната връжда започна... Тя винаги си била. Кристиано Роналдо, звездата. Звездата, да, с една звездичка. Шутира и печели корнер. Пишете оценките с звездичка. Корнер, центриране за Карим Бензема. Какъв късмет. Аз въобще не се оплача. Щях да гъкна. Щях да кажа гък. Центриране за Дърстър Цокарало. Топката изчиса на Андрес Иньеста. Сега контратака за Барселона, дано не вкарат. По-бързо е, циганино. Лионел Меси атакува. Да го е, бъв газе си, що ма споръжа. Гони го и че 6 от тях изгони. Никакъв картон не даде съдята. Признавам, съдята е пич. Мина голгинята! Голгинята беше това. Циганино. То съдя Мършав. Той е съдя Могирино. Живо Могирино. Ама все още... Не толкова прагматично и тъпо колкото него. Ама колега, не забравяй, че все пак резултат още е 0-0. Аз съм Тодор Шабански. Аз съм
Аз съм... Не, аз съм Алексис Сукачев. Аз съм Ще Димитър. бъде Рико! Ще бъде Рик! Аз съм Димитър Борисов. И дами и господа, както видяхте, изпуснах страхотно Не лошо. ти бе, Барселона. А? Не ти. Не изпусна тя Барселона. И Корнер. То корнер, обещавам, ще бъде по-добре. Барса печелят пореден корнер. Шибански казва, че корнера според него ще Давай, бъде по-добре. И греда! Просто Реал Мадрид са късметли, ама това е добре. Добре. Аре, стига си магази, градал е. Виж колко тук този Златан Карамфилович. Златан Подкавилович. И дами и господа, той няма да ме бие. О, не, обажда се. Педерас! Атанас се обажда! Християн ли бе? Не, Атанас. Той е педерас. Няма да се счита, ако заред него ще спираш мача. Ми пука, ако заред то тапак. И Валде спасява. Той копере, мъжево копере, мъжево кучката. Спрязване. Сега паш почни. Тариари. То се на мен. Раула бил... Ами, пусни се на отпочиваш и няма да ти звънят, бе. Не мога да се пусна да отпочиваш, ще имам се почина. В смисъл, аз мога да се пусна, обаче ще има викане на глъта ми заради това. Тук е някакъв си яя пуре. За Тариари. Той за зеле брахи за Иньеста. Не! Мачът на корнерите ми. Виж това. Колко корнера ще биеш ти, бе? Абе, не ги са би удар, бе. Съдята е за мен яко. А щом съдята е за мен, нали Да, знаеш какво става? Що по дяволите, толкова скоро не бих нито един не врезна. Как търва кожата не знам. И след това спасяване на Касиас. Спомням си. Шут! Колко да му убива там да поиха? Чисто е, тук е Карем без с един Магера по какво умен, бе? Той има умен. невероятен гол. И сега, Валде си изгонен. Изгонен от футбола, да е неговото майка, да е да се случава. Кой ще пуснеш? Кой ще пуснеш? Ай! Стига си излизал, е! Засада, е! Не е често, е! Не е честно ги. Засада! Засада. Майка ти лева. Циганин. Бати опашката има тосо, е. Жозе Пинтуири там какъвто е. Ще влиза. Бати опашката има тосо. Бати опашката има тосо, е. Жива по-тежка опашка. И сега вече мачът влак преминава в мои ръце, както... Ще видим. Златан... Ела ги, жей! Ибраимович. Не ми пука, ще го припия. Трябваше да взема лаптопски. Чави Ибраимович. За Тариари. Той за Леонел Лайнеси. И да, Лайнеси, както видяхте, Лайнеси Педерас. Но 1-1 след първата част, след купещото възможности на Барселона, начало на втората част. Да, ти имаш една възможност. Да, и вкарах. Тук сега нека да видим. Да, нека да видим наистина. Кристиано Роналдо. Карим Бензема. Опасна атака от Реал Мадрид. Това се очаква да е опасна атака. Да, там се очаква. И при която изглежда Реал Мадрид ще вкарат. Не. Аз пък не мисля. Андрес Иньеста прави някакъв си финт и продължава. Също него е Марчело Липи. Не! Барселона победи в резултата с 2-1! Вижте каква немарлива защита! Я не ми обиждай защитата, бе. Тя е повече от немарлива. И както... Тапаци! Карим Бензема! Те се оцелуваха и там да номери. Виж ги! Не вижда повторението, че се сблъскаха и там.
Умници! Де е бащата майка, де е бама умничка, де е бате... Ми те педерашчите, бе. Те сега той аз те се оцелувах. О! Не! Как бе? Ко правиш, бе? Бати, трябва да си оправя контролите. Я сериозна поправка трябва да става. Как си оправиш компютъра? Оу, не там, бе. Що ти изриза така, вратаря? Моя не изриза никога така. А моя винаги. Не. Спой, бе. Ех. Ооо! То път ще бия, няма се откажа. Ако трябва до Дуспи да стигнем където си най-слаб. Така ли? На Дуспи съм най-силен. Не съм най-силен, но обаче не съм. Най-силен съм на Корнер. О, гони. Да, бе. То причаше на някакъв земен ленивец. Не, бе, не стига ти губя в резултата, ами вече съм из 10 човека. Да, с 2 гола губя. Пак 4 на 2. Виж ga! Виж, бе. Ама гледай го и то с балък как се фърля. С 2 гола падаш 4 човека. 4 човека пас. Ма умен ги си, бе? Върнах един гол. Говорят на защитника, ма умен ги е. Забавно развиващо. То път май ще... Ай, стига, бе! Гейте се бусна в някакъв. Мразя вратаря. Чудесно изризане на вратаря, чудесно решение, просто брилянтно. Вярно е. Корнер. Добра работа. Ще видиш ти сега. Какво ще видя? Вече го видях. О, циганино, де бе? Ой, педерас. Серхио Геврамус. Серхио Педерасус. Спой, бе. Печелиш. Аре, не си Нали си бил Велико Мега Гигапро? Да, моя вратарка ти излиза съм Велико, нали? Да, наистина, как си се написал на скайпа. Марянка. Марянка Велика. То вратаря, но манери. Кой? Вратаря, Икар Касиус. И мен манери. Бе, за последното положение ма изнерви до такава степен, задето спаси. Еги как ще има? Гледай го то сърнаното. Ари, бе, излезна. Ария, не ги... Какво стана? Не ги щеше има бишка. Какво стана? Сега ще бие, имам 15 минути. Да, 15 минути, за които ще вкарам още 15 гола. Ария, какво става? Ти ние така не мога ми направиш. Могъл, диви ти направих. Какво, ма нищо не стана. Ето сега пак ще направя. Ари. Да, ти като ме спъваш. Но! Чисто! Ари, газе си, ти си! Като никога преди. Корнер. Не, Да. И дами и господа, това е края. Това е края. Абе, балумен ли си, бе? Не ти. И това...
Какво даже? Задето леко му побутна. Да. Леко му побутна. Това е за изгонване от футбола. Силно ме побутна, тогава вече е до животен затвор. Арестувайте Рама, да че да мога да им вкарам по-лесно, като ги задържите. Окей, голям си педереси. Ирил Нел педереси. Ирил Нел газеси, Ирил Нел лайнеси, Ирил Нел подказеси, Ирил Нел газеси, Ирил Нел... Това е края. Това е края. Ай, О, не, то поел наистина има нещо. Психически... Амор, вратар кафе. Пич. Да. Пич на куково лято излиза. Да, бе. Ако ми беше бърз какато... Да ще ме биш. Ако ми беше бърз какато веднага щях да ти карам. Дуспа. Ого. Аут. Да, бе. Бати съдята е подкупник. И продай се човека. Що подкупваш съдиите, бе? Защото имам с какво. Дадох обаче на кучето. Що те е страх да се изправиш? Куче, съдята, за да накара го, знаеш ли какво той си даде цената? Какво? Менеджера не менеджера, май самия Ирил Меси трябваше да лапне пишката не на съдята, ами на кучето му. Край. Пишката на кучето. Път няма да падна, пак ще падна с 2 гола. Няма да падна с 3. Теги. Или с 4 ще падне. Дами и господа, кога аз ще го победа? Очаквайте в следващия епизод, когато аз ще го разтърта отбора. Не! Това няма да стане. Това е краят. Който може още сега да направим, ако искаш, само да коментирам. Бързо е. Той е много умен. Да му умре, то умре там. Умре както кепа, като умре. Само да умре. Да умре. По душа. Сега, пак трябва да вкарвам 4 гола. Гол трябва да вкарвам пак. Свири. Ще контуза футболистите. Ай, стига се излизала, И да. Лак. Сега пак. Какво стана, какво стана? Очаквайте в следващия епизод. Дома пито умре. Ще го разтърта. До следващия път.